Двама пациенти се лекуват за коронавирус в болницата в Кърджали. Единият от тях е в средно вредено здравословно състояние, в смисъл има типична пневмония, но се намира в инфекциозно отделение и се лекува там. Другият пациент, за съжаление, е в тежко състояние и се намира в интензивното отделение на болницата. Преди дни стана ясно, че санитарка от отделението по неврология, заразена с коронавируса, цялото отделение бе поставено под карантина. Изследванията на персонала бяха извършени, след като стана ясно, че пациент, постъпил там с неврологични оплаквания, е носител на вируса. Хубавото е, че по този начин ние придобихме впечатление, че персонала на неврологично отделение не е с носителство. И това е все пак един извод, че когато се ползват личните предпазни средства от страна на персонала, а ние сме въвели това от първия ден на извънредното положение, опасността намалява значително, дори се свежда до минимум. Трима пациенти вече са изписани след два отрицателни теста за COVID-19 и са си у дома. Болницата има готовност да включи 10 респиратори при нужда. Половината от тях в сектора на интензивно отделение, където се приемат случаите на коронавирус. В този сектор към момента имаме готовност за 5 респиратора, които да включим. За сега има включен един. И искам да кажа, че тук вече получихме една огромна помощ от дарители. 2 респиратора получихме от депутата Делян Пеевски. Те са вече в болницата. И още 3 респиратора сме заявили в фирмите, които ще ни ги доставят допълнително със средства от дарители. Това са община Крумовград и община Кърджали. И един наш съгражданин, Нешо Миранов, който живее в Бяла Слатина и който е решил да подари за родния си край един респиратор. Дарителите на болницата са над 70. Това са граждани, институции и фирми от местния бизнес. Профила на дарителя е много разнообразен. Тук се започва от малки деца, първокласник, който дари своите лични спестявания от 85 лева на болницата и това беше много трогателен жест, а също така и 14-годишно момиченце, което дари пък своята стипендия училищна от училището за закупуване на лични предпазни средства, до възрастни хора, които, разбира се, така имат много по-скромни възможности. Няма отлив на пациенти, казват от лечебното заведение. Ежедневно легловия фонд е пълен на 40%.